Срещата е изключително важна, защото върху вашите и върху нашите плещи лежи огромна отговорност. Направих списък на всяка една от задачите, които сме поставили пред вас като общество и по която гражданите ще съдят дали сме успели да се справим с нашата отговорност. Разбира се, непосредствената задача е осигуряване на честни избори. Но нито за ден не е прекъсвала и борбата с незаконните емигранти. Не само защото тя ще осигури спокойствие на гражданите в България, но защото тя е свързана с реализацията на едни от най-важните външно-икономически цели на страната, които ще имат дългосрочни последици. Но наред с тях стоят борбата с осигуряване на пътната безопасност, борбата с домашното насилие, вноса и разпространението на наркотиците, битовата престъпност, все задачи, които аз не мога да подредя по важност. Всяка една от тях е изключително важна. А отделно от този списък, но не по-малко важна, е и ролята на звеното, свързано с осигуряване на пожарната безопасност и борбата с пожарите, бедствията и авариите. Бяхме заедно в Монтана, бяхме заедно в Царево. Благодаря ви за това, което направихте. Знам, че и обществото го оценява. Това, с което можем да се похвалим като определени успехи, и ние ги чухме от министъра, чухме ги като намерение и като реализация от страна на изпълняващия функциите главен прокурор, е, че все по-добре реагираме, когато има проблем. Когато се случиха бедствията в Северо-Западна България, в Югоизточна България, институциите реагираха изключително бързо. Но това, което е най-голяма слабост, тя не зависи само от вас и по-скоро много често не зависи от вас, а зависи от други институции. Това е нашата възможност да се борим превантивно с последствията при възникнали различни ситуации. Така че това, което мога да ви уверя, че вашите усилия, вашата борба на терен ще бъде подкрепена от работа на политическо ниво, в Народното събрание, в Министерския съвет, за да можем да ви подпомогнем системно да работим по много по-добра превенция, да не възникват такива ситуации, когато се случат, да имат много по-леки последствия от това, което се случва днес. Така че, както вие поемате на това съвещание вашите ангажименти пред обществото, аз тук пред вас поемам нашите политически ангажименти пред вас и пред обществото, че ще работим заедно за превенцията на всички тези проблеми. Също така поемам политически ангажимент при вас, пред вас, че когато работите по закон, когато изпълнявате задълженията си, вие ще имате пълната политическа подкрепа, моя лична и на колегите ми в Министерския съвет. Така че моят призив към вас е: изпълнявайте задълженията си по закон, изпълнете това, което ви е поставено от задачи от вашето ръководство и това, което се очаква от обществото, и вие винаги ще бъдете подкрепени от нас. Това, по което ще ни съдят, са резултатите. Не намеренията, не декларациите. Това, което ще успеем да постигнем по отношение на по-малко жертви на пътя, по-малко жертви от наркотици, по-малко катастрофи, по-малко инциденти в малките населени места, където, за съжаление, има още много какво да се направи. Така че вие изпълнете вашата част от тези задачи и ще имате политическа подкрепа не само за това, което правите, а и за това какво ние като политици можем да направим, за да
бъде по-лесна и по-ефективна вашата дейност в бъдеще. Няма да се водим от интриги, от медийни и политически декларации, които ще се чуват в следващите месеци, не само заради изборите, и заради това, че имаме изострена политическа обстановка. Във всеки конкретен случай ви уверявам, че ние ще изчакаме вашето политическо ръководство да си направи съответното разследване, анализ, и когато представи надеждни резултати, тогава ще бъдат вземани и съответните политически и организационни решения. Така че ние разчитаме на вас, на вашия професионализъм, на вашия интегритет, и вие можете да разчитате на нас, когато си свършите работата качествено и професионално. Успех през следващите месеци. Всички имаме нужда от него.